гордия човек, така както го разбирате вие, има нещо мистично. Аз съм будна натура. Чета най-различни изключителни книги, но сега не мога да разбера насоката си. Какво всъщност искам? Да живея или да се гръмна, собствено казано? При все това обаче винаги нося револвера си. Ето! Ядем, пием, спим, после умираме. Раждат се други и те същото. Ядат, пият и за разнообразие. Водка, карти. Баща ми беше говедо. Идиот. От нищо не разбираше и мен на нищо не ме научи, само щом се напиеше пръчката и... Бой! Бой не, ами... Бой! Колко хубаво го казахте. До пролета. Моля ви си, безумно ми е минавало. Пак ще умрем. Но ако размислим простичко, без засукване, за каква гордост може да става дума. Ей! Ти Епиходов си много умен човек и много страшен. Жените сигурно са луди за теб. Пат! Пат! Жените манят мъжете си, мъжете се правят, че нищо не виждат, нищо не чуват. И тази непреодолима простащина влияе на децата, гнети ги. И искрата Божия гасне в тях и те се превръщат в същите мъртъвци. Това, което има, е мръсотия, простащина и азиатщина. Мъжът ми умря от шампанско. Страшно пиеш. Все сама. Коя съм, защо съм? Не зная! Ich weiß überhaupt nichts! Всъщност и аз съм едно говедо и идиот като него.